Здравейте, аз съм Христо Беги Георгиев. Това е следващия епизод на нашия сървър. Сега трябва да го намерим само. Оп. И продължаваме. Чакайте да заръчи. Да. Ето го, без вас съм направих това. И нищо, намерих тези работи. Но казах, че почти нещо няма правя без вас. Да, ще е камък. Тук мисля да го правя с такъв камък. Ей тук. И да го изработим. И... Оп, още две. Ще слагаме тук. Едно, две, три. Едно, две, три. Пак. Имаме ножичката. Чайте малко да усилим звука на Майнкрафт. Те после чува, нали? Сега трябва да търсим овци. Може да спим. Точно. Така. Ето къде може да фаним риба. Помните, че един епизод не бяха убили. Да, както казах. Не съм казал този епизод, всъщност следващия обещавам вече, че ще е с Speedman BG. И заради това... Въглищата ще се направиш стъкла. Да, всички цветове се редуват. 3 iron, 1, 2, 3. Всяка ще направим. Брадва! И отивам за дърво. Няма да скачам. Да, този епизод само дърво ще набера. Следващия Speedman BG. Правим. Да, следващия епизод с Speedman BG. Ще подновим тази стара барака. Ние направим. Ще подновим. Ще видите какъв замък ще направим. Да. Трябва да се опне канала, защото ни приемат повече от 16 минути. Ще го разбрах вчера, защото качихме една игра, повече от 30 минути даже беше и не го качиха, ако оставяха отделно. И ми го изтриха.
Изтрухаме го гадници. Но тук няма да го правя повече от 16. Ще го направим към 10 минути. Не може да не ни опне пак. Пак казвам, искам някой път да ми поканите факта. Искам да видя какво е това сървърче. И искам да игра с някой добър играч. Защото вие кажете дали съм добър. Ако за вас съм добър, ме прибавете факта. Ли се абонирайте. Добре, 53 6 минути е клипа за сега. Да, ще викна Spinman BG. С него сигурно ще тръгнем за диаманти. И не знам вече. Шестдесет. Малко. Да, към 4. Към малко. Малко. Так. 4. Так. Сам. И так. Сам. Зомбитата са спрячат. Беги, като дойде, той малко обича да се занимава с къщи. Ще ви, че не аз, докато с вас отида да правя нещо, той ще направи цяла къща. Ето тази крепост ще направи като е. Гледам се, че Speedman VG обича зомбитата. И само той докато ни на изядат, защото аз не мога да ям, само той му. Нас двамата ги цепи. Отрупаме към малко.
Господи, няма се занимавам да гона един сайт. И да, за сега Пинон БГ може да... То няма. Не може. Ние ще го подобрим яко. Аз съм за първите няколко клипа. Че това ще го видите. Следващия клип колко ще направим. И довиждане. Вие бяхте с мен и довиждане до други епизод.